Това означава, че не е имало никакви прабългари, че това е абсолютна измислица. И всъщност аз имам отговор на въпроса защо. Защо е измислено? Защо? Кому е било нужно да се фалшифицира древната история? Да, ето това, което вече ви казах. Немците си приписват готската история на себе си. Какво означава готите? Предци са на немците ли или предци на българите? Готите са едно племе или един народ или племенна група, за която се знае, че още в 3 век са имали писменост. Още в 3 век са имали църква, християнска. Носители на цивилизация, на цивилизованост. Нещо повече. Старите гръцки и византийски автори единодушно твърдят, че византийските всъщност автори, като Прокопий Кесарийски, Йордан, твърдят, че готи и гети е едно и също. Гетите са траки. Съответно, българите са готи, готите са гети, гетите са траки, българите съответно траки. И тук се наместват вече цялата. Прабългарите са един измислен народ, който никога не е съществувал, от който няма никакви следи, никакви документални потвърдения. Това е една измислица на немците, защото те крадат нашата история, тази част, нали, готската част от история, и я заместват с един фалшификат и по този начин се изопачава историята. Имат интерес. И не само те са крали от нашата история. Много други са крали от нашата история. Просто аз ако почна сега да говоря на тази тема, няма да не стигне не 1 час, ами 10 часа няма да не стигнат. Затова, всъщност аз сега подготвям една друга книга. Толкова лесно ли е да се фалшифицира? Все пак, добре, прабългарите не са оставили писмени паметници, но нали, поне от основаването на българската държава на Балканите има византийски източници, не може никъде да не се засягат тези. Доколкото знам, има византийски източници, в които се разказва за Аспарух, да кажем, че е преминал някаква река, която се счита, че е Дунав. Между другото, тя не е Дунав, въобще е друга река. Но това е отделен въпрос. Пак се чувствам студентка в първи курс, честно ти казвам. И той бил прабългарин, някакъв монголец, тюрк, иранец, да го знам още какъв, който дошъл от далечния изток с някаква орда, диваци, които са номади, които изведнъж стават уседнал народ, строят градове с водопроводи, с дворци, държава, цивилизация, писменост. Просто това са неща, които не се случват. И то никъде изрично не е казано, че Аспарух е основател на българска държава. Така се тълкува, нали? След като той нанесъл поражение на... византийски източници или бъркам? Те се тълкуват така. Там не е написано. Нито Теофан, нито Никифор пишат, че Аспарух е основал първата българска държава. Това са изводите на историците. Те пишат, че Константин Погонат е принуден, след като търпи поражение от Аспарух, да подпише с него мирен договор. Това не означава основаване на държава. Българска държава е съществувала, да не говорим за това, че самата византийска държава, тъй наречена, каквато между другото също не е съществувала никога в историята. Това пак е измислица на историографите. Такава държава не е. Византийска държава или империя в нито един документ стар, върху нито една карта няма да видите написано. Това е държавата Романия, която се намирала на юг от Балкана, която е българска държава, управлявана от българи, по население българска, патриарсите са били българи, военачалниците, такива като Велизар, например, също са били българи. Откъде на къде тя е гръцка държава? Това също е една от измислиците, една от големите фалшификации, които са са наложени отвън на нашата историография. И тези неща, между другото, което е интересно, са ги разбирали още такива хора като Георги Раковски. Георги Раковски има едно такова изказане. Щем доказа необратимо, че ние сме най-стария народ в Европа. И той е имал данни, той е имал достъп до летописи, до стари летописи, които после са унищожени или са похабени. И какво е ставало с българските летописи, знае се, с българската книжнина въобще.